Ако искате прясна домашна храна и нямате време да я приготвите, доверете се, със сигурност на нещо се готви. Всички ястия са апетитни, сякаш излизат от фурната на мама. В кухнята на нещо се готви се сервират готвени ястия, които всички обичаме. Ястия с месо, риба, зеленчуци, бобови култури, салати и много други. Тъй като менюто се обновява ежедневно, избрахме да опитаме традиционния тракийски цигеросарма, който ухаеше на богатите свежи подправки. Продължихме с пълнените тиквички, които също бяха изключително вкусни. Сочният свински джолан наистина се топеше в устата. Не пропуснахме добре приготвената мусака и, разбира се, пастицио и сармите, които наистина са като направени от мама. За десерт, постоянната стойност на сладоледите памук е най-добрият избор за завършване на храненето. Можете да се насладите на всички автентични вкусове в заведението или с доставка до вашия дом. Препоръчваме го без колебание!